Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате и промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. И днес от 16.00 съм нажила Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете най-горе в описанието или в коментарите ще пинна линкчето. А сега ви пожелавам приятно гиране. О, най-накрая! И на всичкото отгоре не съм съсед! Аз мога да ви кажа, че аз не съм съсед. Можете ли да повярвате? Ми, не знам. Чай ще хапна един сникерс. И това как доказва, че не си? Не знам. Монстре, ходи с мен! Монстре, моля ти се, ходи с мен! А, искаш да ме купиш безплатно, намери карта пари лева. Добре, кой е то? Не, монстре, лав в началото, моля ти се! Идвам надолу на първият етаж, слизам. Пред вратата съм, здравей. Ето, дай надясно, влизаме тука. Алекс иска да ни издеме. Абе, чакайте, ние сме почнали. Стой. А, това не е, чакай, кой е това? Не знам! Кво това? А не, чакай, какво? Къде сте, бе? Насам, монстъра, насам! Да, чакай, не му казваш, едно ще. Не му казвайте, не е ключ, това е карта, бе, човек, бе! А, и тук трябва карта. Обръщай. Обръщай. Мама, аз има, има, върни се. Добре, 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 давай. Така, нагло. Тази къща е нова и е трудна. Ключ! Кой ми го взе? Да, вземи го пред очите. Карта! Карта взимам. И стотинка. Ой! Не, махай се от тук. Излизи от... Насам! А, монстър, давай нагоре, давай нагоре! Аз тръгнах надолу, бе, ало, ви ме изоставих. Не му казвайте къде сме. Не му казвайте. Да, да, да. Тук има... Е, тук някой е бил вече май. Отворено е. Може би Адам ще играе като мен. И той ще се прави. Вие, верно ли си мислите, че съм създел обаче? Бахте. Скачай, монстър! Закрещи се! Не, сега, трябва да скочим тука. Пари, пари. Ау, ау. Пари са най-важни. Така, да. Отворено всичко. И ми скачаме. Давайте. Скачваме. О, боже. Вижме, вижме, вижме къде сте. Чакай. Давай, давай, знам. Алексе! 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 Да знаете, аз бях. Аз бях, но знаете, наистина. Монстре! Как го аутплейнахме само! Ай, нали, нали, нали. Ало, какво става, бе, отгоре, я погледам. Не казваш абсолютно нищо. Или, аз отгоре нагоре. Така, стой малко. Монстре, ела насам, монстре, ела насам. Време, няма помени, ти към господ. Какъв господ бе? Чувам нещо зад мен. Айде, някой пищи! Ето го, ето го! Къде е? Чето, бой! Уби го! Ало, ще ме не удари, бе! Шиба, просто скуча, фак! Айде, бой с това! Дай му с това, дай му с това! Чакай, чакай, чакай! Не, дай, бе, сто ни хвърлих си картата вътре! Мале, разцепвам го! Дай, какво скуча по газа! Разцепвам го, разцепвам го! Оставете го, оставете го, тръгна си, тръгна си, оставете го, оставете го! Да, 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 така. Давай, тука, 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 тука. Имам ключ, имам ключ, имам ключ, монстре. Алекс е зад нас, Алекс е зад нас. Коце бе, монстре. Имам ключ, имам ключ, имам карта. Дали, влизай. Е, влизаме, гоши. Чакай, ще взема някаква секунда. Чакай, тука е луднато вече. Да, наше. Моля. Чувам го, чувам го, чувам го. Къде е, бе? Тук в гардероба, тук в гардероба има. Василий, ти нищо не чуваш. Отворена врата. Брат, те са разграбили всичко, бе. Абе, това е последния ми ключ, отваряме и бягаме. А! Айде, отвори, Гоше! Чива, чива! Шест ключа! Кога, бе? Аз ни един не събрах. Аз ти избягах с това, между другото. Знаеш, ще си бягат с Алекс. Те ме бях! Ти! Алекс, че! Е, ти няма пък! Аре, бе, Алекс, че! Оф! Режа си вените. Взимам нож. Чакай. Василий, знаеш, какво искам да направиш, Васи? Какво? Къде си? Къде си, бе? Ох. Махай се от тук, аз съм си тук. Не, това е моят шкаф. Не, това е моят шкаф, не. Какво ще правим? Аз идам. Що си хвърля? Кеди, брат, отида. Абе, ей, Букук, ела. Ела, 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 не, не, ела, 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 трепя се с Алекс! Не, не, не! Помощ! Има някой! Дойди някакъв дебил! Коче, коче, коче! Ела, ела в скафа, ела в скафа! Ела в скафа! Елате отвън! Елате отвън! Тука ни гони един с монстра! Ето, губа, губа ли къв е, губа! Вътре, вътре! Къде е, къде е?
Не е това, не е това, не е това, не е това. Какъв е това, бе? Виж го, брат. Мога ли да се завръв ходилника? Да, да. Пукнах, пукнах. О, не. Така пак се стъкне в някакво гълче, брат. Брат, помощ, бе. О, помощ, куцяк. Аз не мога да помога. Може да ме убите от тук. Ай, бе! Не, бе, как ми се измъкна, бе? Не, бе, динозавъра! Това ми жалко. Какво беше това, бе? Брат, прецаках си... Прецаках си рейдж мова! Не мога да мръдна, не мога да мръдна! Що се плача, бе? Що се плача, какво става? Брат, какво ми направихте, бе? Защо се плача? Не, бой по-насил, удри! Алекс, аз се звучим в нещото. Алекс, давам при мене, Алекс, давам при мене. Съвет. Бягай. Не, не мога. Мога ли да питам защо се бавих? Защо бях като... Не знам какво. Оцеляхме това, да е важно. Все всичко перфектно. Докато ти не се издани, издани. Така. Защо не изчака Алекс да се удари от това пича с динозавъра? Защото аз не го виждах. Тук се динозавър е най-великият. Аз си имам с него. Ай, опитвам се да направя нещо, бе. Не! Василий, имам въпрос по принцип. Да! Защо не си взел куката? А, така! Ей, са. Айде, дабъл бу. Алекс, яде! Сникърс! Амам, аз съм Сникърс. Добре, аз ще си ли тук, тук е перфектното място. Абе, Василий, това става, бе! Ръм! Василий се стъкне под една картина, спира. Има ли търк плъсън тук? Ръм! Има да ме хване. Затвори вратата, затвори вратата! Пак. Май се измъкна. А, животно? Така, стотинки. Статинки. Когато брат, то дето е качил в замундата брат, е спойл на Омека Годзилата. Буквално е качил се. Абе брат, защо ме хвана, бе? Ало! Не! Брат, точно сега ли ще дойдат, бе? Дай им с това. Брат, не мога да влеза в... Някой помощ, Ти си някакъв супер малък съсед, какво правиш? Брат, не... Аааа, здравей! Гуга, Гуга! Гуга... Загубихме игра. Нищо, аз още съм жив, така ще не сме загубили. Къде е това малък мизерник? Къде, как ми да покай него? Аааа, така е най-слики брики, човек. Къде е тази мишка? Тук има стотинка. Тук има стотинка. Ма се мина точно покрай него, не знам как не го видя. Гледаш сега как пак ще мина покрай него. Ама не, ако се гарантирам ти да не чете ни от други. Да си дори не тръгна там. Нищо, аз ще го кемпя тук. Що? Чакай, ще пробваме едно нещо. Аз го чувам. Така ли бе? Давай не го гониш, най-интересно. Къде си бе, малък балхарник? По-малък. Тво разминахме ли се? Да, това ти подред. Ай, ти кот се завърши. Не! Ай, ти не бе! Брат!
Мърт каза, че си е на тегатурата на лапа. Малък балкарник, къде си? Къде е? Къде е това си бе, бабки с мен? Носи ли това е най-жалкото нещо, което съм гледал, нямаше представя колко. Колко е тъжно това от пани. Ей, той е чул го как пуска това от бахти мизерника. Где го как го пуска? А! Аз ли съм мизерен? Айде бе! Тъпото лепи. Ама чака има умение с брейва да се измъкне. Ага, ако ме удря. Айде! Пуе бах ти гадното коце! Добре, направиха те на 200 тинки във седе. Мъхвай! Направих монстърските тактики. Дън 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 дън. Добре, няма що, няма да коментирам. Писна ми. Да, ето. Пари, бе, че не съм са те две, брат. Се, дам ти безплатен кил, ако искаш, не ти го дам. Не, нищо не ми даваш, защото не съм. Това не ти работи, Васе. В смисъл имаш една тонация в гласа, която наистина те издава, че лъжиш. Не, не лъжа! Лъжиш. Някой се превърна, някой се превърна, някой се превърна! Монстър, стой много, не стой до мене, стой до мене. Стой. Чакай, кой ме хвърли с мляко? Никой не се е превърнал, Василе. Какво лъжиш, за да се направиш чрез? Кой има червен ключ, трябва да отворим тази врата. Пъсвени бейт, но той се превърна. Някой ме шо. Правен интересен. Тук е издаваш някакъв. Не съм аз! Някой от рандомите, някой от рандомите! Ето, почваме да натопяваме другите. Айде да го убием. Така, монстър, елате! Искате ли да го убием, бро? Да го убием, бро? Не! Коце с мен! Коце, върви с мен! Окей, да те убия, искаш ли? Млъкни, никой няма да убиваш! Але, брат, стървах си фенера, млъкни! Коце, стой, бе, не, бе, не, бе, не, бе, не, бе, не се удалечавай, бе! Давай насам. Коце насам. Ти не искаш да и той раз тебе да ме убиш, искам още. Коце! Ела ми помогни бе! Коце! Искам още някой. Не, не искам. Кой? Чай се взема това ли? Алекс или монстъра? Някой умря! Коце, някой умря! Чули го! Е, добре, не е басил, не е басил. Айде. Приехме го. Стой, не се отдалечавай. Търси червен ключ. Къде е монстъра? Алекс, Алекс, Алекс е монстър у мен. Ива! Да, Алекс е. Алекс е. Не, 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 не вярвам, не вярвам. Зад мене. Сири, тука проверихме. Така не. Брашко! Аре да палим надолу. Ела да видим долу какво става. Помощ, лопнахме. Помощ. Кой бе? Аз не виждам никой. Къде е? Алекс е, Алекс е, брат, няма как. Алекс. Да. Ето го Алекс зад нас е. Къде е? Той е. Абе, крите се някъде. Коце насам. Пай чай да стана, че така не бъде. Чок. Аз се махам от това. Е, лана да тук направо пръщ. Най. Дай. Къде това? Сизай, сизай. Леви, стърваш с фенера. Не, май да не паднеш тук. Стой бе, падай, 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 падай. А, мале, прибег се. Къде си, къде си? Ето ме, ето ме. Стой. Къде на къде ще, на къде ще. Насам, насам. Ела към това, към бараката. Аре на покрива, на покрива, на покрива, бараката само отвътре се отваря. Покрива, аз. Ей тя. А, брат, смазах си. Монстър е. Чеч. Човек, трябва ли червен ключ? Скачай. Ай, тук, тук, Алекс, Алекс, Василе! Има едно много интересно нещо. Аре, хванаме, Коце! Скачай долу, скачай, скачай, скачай! Параме пак! Какви го Василе? Скачай долу, скачай! Айде, Коцак, умрям. Айде, не, не съм умрял, аз кличвам. Коцака, прескочи. Коце, долу съм! Коце, помогни ми! Отвънка съм! Умря! Коце, умря! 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 Бързо! Алекс, няма такова Василе, няма... Коце насам! Коце насам! Бързо, бързо, бързо! Аз ми някакви оръжие, брат. Ето, ето, ето! Ето тук има, вземи го! Не разбирам как е го читай. Ето ключ, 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 ключ! Коцева, коце, насам, коце насам. Аз съм къде е. На всеки като мъртъв човек може да те попита нещо. Да. Последната ми дума беше Алекс. Да, Алекс е. Как не ме, как се чудихте между мен и него? Алекс, как... Може да бейтваш, откъде да знам? Може да защитаваш така.
А, пепето, защо тоя кемп тук в ъгъл, Василий? Коце, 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 идвай! Махни го тоя. Айде. Аз ти кажа на къде. Е, насам! Коце, насам идваш. Не трябва да ходя. Коце! Помагам на Алекс. Не, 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 не! Там е Алекс. Коце, насам! Тук с... Абе, брат, зад тебе съм, тъпли си. Абе, някой ме бие. Аааа, Алекс! Алекс е зад мен. Ама Алекс е олипофрен. Ама аз го видях, аз затова викам трай си. Абе, абе, колко изстрела в прашка? Бой! Аре, махай се, бе, Букук. Той се махна, той си. Я си гони другия, Алекс! Така, насам, Коце. Коце, гледай, какво става тук? Ууу, каква камера си не. Карта втори лево. Алекс! Къде, къде? Але, бой, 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 бой с камерата! Шнай! Шнай! Убих го! Абе, не съм. Алекс ме хвана с куката уш. А, аз те спредаших. Алекс, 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 ето го. Бой. Ох! А тука. Ох! Абе. Падна, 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 падна. Бой, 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 бой. Умря. Зареди се, зареди се. Тук има гарга точно, Василе. Виж. Чакай, не виждам. Тъмно е. Да, да, да. Краката също. Ма нямаме карта, имаш. Аз тук що си хвърлих картата, стой по Алекс, се хвърлих вара сам. А, ето, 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 ето. Да, земя, отваряй. Абе, але, Васе, това лего човече, което държиш е голямо почти колкото теб. Така, ключ! Къде? Зе го, зе го, зе го, зе го, зе го. Паричка има отгоре. О, Коце, виж кой зе, Коце, Коце, гледай какво има тук. Гледай какво има. Коце, заредено е, виж. Къде си, виж, заредено е. А, Алекс, Алекс! Видяхме. Ама стига! Па! Не го оцелих, не го оцелих, Коце, бих го, Коце, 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 Коце! Айде, удри, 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 Коше, удри, Коше! Удри, Гоше! Коце! Опа! Ама Василя, ай ти удри нещо! Ама мене ме хваща! Нещо е! Ето, вари го! Айде! С... Братче! Абе, Василя, почна да ги става, плачеш ти избуци, бе, хора! Ама няма как да стане! Умря, добре! Още един ключ! Още един ключ! Дай, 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 го взема! Дай да видим къде вратата за отваряне! Бързо трябва да видим! Зе го, зе го, зе го! Давай натам! Коце! Коце, аре ме! Да се, може да ти кажа нещо. Ето, ето сад, ето сад, тихо, тихо, тихо. Ако продължиш така, Алекс ще се садне. Два сини, червен и жълт. Коце, връщай се тука. Абе, той не знае, че сме тука, бе. Чакай, ключ! Карта! Насам! Ами, значи, actually е useless. Добре, понеже Алекс не може да се оправи. Тука провели. А, карта! Карта номер 3! Добре. Алекс, отиде карта номер 3. Има две карта номер 3. Аз го гледам. Още една карта 3 има тука. Добре, аз я взех. Гледай да не ги хвърляш понякога. Алекс! Мисля го! Коце, умирам! Майко! Е. Ти карта, ето тук, видях къде. Видях си живота на лента! Дай му с аксията, дай му с аксията! Не го оцелих, не го оцелих! Дай му с аксията. Добре. Василе, карта ти карта ти, Василе! Карта, карта, ето, ето, твоята карта, ето, твоята карта. Коце насам, коце, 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 коце. Брат, в паниката си мятам картата. И аз! Стой! Ела насам, ела насам! Както един велик българин... Чакай, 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 тук е фанер! Паниката, хвана ме! Не, не, бе, както един велик българин е казал, паника така. Ето, ето, ето! Коце, дам надолу! Не знам кой... Е, насам, насам! Чакай, чакай! Ключ, ключ! Ма, Василе, тук има някаква тайна стая. Брат, чакай, не се отделя от мене! Къде си, бе, Коце, ме, върни се, стой! Ето и проверявай, проверявай, не пропускай! Ама няма нищо. Съветвам те направо да продължиш по коридора, не на този. Ама нищо тук. Коце, къде си, Коце? Ама за тебе съм стискали, бе! Трябва да тръпиш като блиц храм. И да сам. Отдалече ли го биеш. Търси! Монетка! Стига с тия монетки, бе! Към пари, бе! Мале, много е тъмно. Коце, насам! Е, тука! Всъщност ние тука... Тук бях ли до сега, брат? Да, стой, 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 стой! Ето, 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 Алекс, Алекс! Василе, бой! Бой, ти бой, ти бой, ти бой! Бой, бе! Коце, бе! Коце! Алекс, кука имаш? Пуснали са някакви билетчета, които се вземат от изпълняване на мисии. Аз не успях да изпълня нито една мисия.
Въпреки че направихме повече игри от това, което видяхте, нито едно билетче не взех. Плюс че то дава по 2, 2 и 4, така че представете си колко много трябва да играете, за да си купите някои от тези скинове. Просто не си заслужава. Надявам се епизод обаче да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.